Знака! Кока за ко? Здравейте, приятели от Боксирам, аз съм Знака и това е играта Is the Old in Felghana или нещо такова. И тук сме на The Play. Това сега, как да ви го обясня, това е нещо от сорта на едно времешните стари игри, така отдолу с текст. Не знам точно жанра как се нарича. Играта е японска, много готина, много се заребих по нея. И това са японските игри, отдолу с текст, че скипваш си го. Аз естествено не го чета, защото ме мързи. Е, прочитам по нещо, обаче... Мога ми един въпрос, хората? Давай. Дали знаете какво е игра на Super Mario? Си мълчи. Дъвши долу в коментарите. Хихе, там ще получаш повече коментар. Значи, аз се казвам... Адолф Май. Аз съм момченцето с червената коса. А той до мен се казва Доджи. Чете се Доджи, да знаете. Сега ние чухме нещо и аз хукнах да бягам. Нашия човек се опита да ме спира. Но няма да му се получи май. Тук една мастика излезе. О, боже. Какво ли се викате? Боже, той ще умре. Това е девойка в беда. Междуто доста нестандартно начало за игра. Още не е почнало. Играта направо не залива с екшън. И тук идвам аз и просто ги разкатавам. Така, убих тия двата. А, има още. Я! Аре, мли бе, мастико. Така, нещо, така. Какво стана сега? Момиченцето ще ми благодари. Excuse me! Така. Благодари ми, съм я спасил. Питаме кой съм аз. Дали съм се наранил. И някакъв мъжки глас казва хей! Нали аз ви го чета, защото то... Това е моя досаден приятел Доджи, който в най-романтичните сцени се намесва. Може би момичето ще иска да правим секс. Но... Сега заребява, тя не знае какво да му каже. Скипвам ти тъпите думи, Доджи. Е, май ще се получат нещата между тях. Не, тя се доближи до него. Не. Айде, не. Така. Така, казва се Елена Стодарт. Или май, не знам точно как се чете. И това тъпо видео ще го скипна и ще се върна. Така, скипнах го. То можеш просто да натисна едно бутонче, аз поне съм тъп. Няма значение. И това е някакъв пенсионер с перо на главата. Елена! Къде беше? Така, няма вече така нататък. Може драматизация. Еми, така е. Съжалявам, господин... някой си. Не... така, не му се чете. It's okay, Елена! Така. Кои са твоите двама приятели? Не вярвам... Какво? Пенчо и Пенка. Така. Нека бос. Погледни малко по... А, опа, чакай бе. То момичето пак аз с някакъв мъжки глас. Погледни малко по-отблизо. Ще ги разбереш след секунда. Айде, нашия присъпружава.
Хей, Гарнер! Все още стоиш до портата, както винаги виждам. Ти чакай! Тоджи! Това наистина ли си ти? Да, предполагам. Така, не мисля, че ти и това. Абе, общо взето тук въпита, ако играете играта, въпита къде сте били, какво сте правили. И сега идвам аз. Адол. Значи не съм се казвал Адолф. Адол съм бил. Представям се на този пазач или кафе. Аз съм някакъв приключенец. Окей, стига, не мисля, че те... Така, тук още се обяснявам и това е единствения гаден недостатък на японските игри, че има много зачетене, не го направят като гласове. Така, и нашия пазач най-накрая се сети, че става късно и трябва да се приберем зад портата на замъка. Бах ти бъгавата порта, честно ви казвам. И влизаме уж, за да спим. О, Боже, какви църкви, какви къщи! Дъпли, какво ще кажеш за моята драматизация? Ужасно, скучно. Това ми напомня за Зелда. В смисъл... По музичката ми напомня някак за Зелда. Кой е тази Зелда, бе? Така, няма значение. Дъпли не е играл Зелда, не знае какво е Зелда. Кой е тази Зелда? Зелда е едновремешната най-добра игра на всички времена. За всякакви Нинтендота, геймбойща и простоти. Не знам. Да. Сигурно и хората не тъчуват, защото съм те намалил много, ама... Пък и сега, когато силна музика тръгна, Елена нещо съжалява. Някой си не бил в града, аз мечта кой. В смисъл, тия неща вече съм ги чел, ако искате може се спирате и така. Аз все пак ги оставам за някакви секунди и си ги четете. Но аз съм ги чел вече. Омага, да пле отиди някъде. Айде бе, тъс няма ли да се ляга? Бах ти късното стана, оно също отвънка си. Айде лягай. Скипвам. Айде сега, то ще ми говори сигурно. Абе, струва ми се, че нещо ще се случи на края на играта между мене и нея, обаче... Я... някаква кръчмичка... Механа ли, какво е ти? Доджи? Леля Марго е това. Леля Марго казва, Доджи!